щях да забравя да запазя билет за Камен. Хем 5 пъти ме помоли. Колко е часът? 3 без 10. Дано да има билети. Ало? Добър ден, бихте ли ми казали кога тръгва автобусът за Варна? В 8. Добре, а има ли свободни места? Да. Трябва да се плати 1 час преди тръгването, добре? Добре. Бих искала да направя резервация на името на Камен Тонев. Добре, много ви благодаря. До чуване. Добре, че се сетих. Когато задаваме въпрос на събеседника, използваме въпросителни изречения. С въпросителните изречения се иска информация за нещо. Колко е часът? Кога тръгва автобусът за Варна? Има ли свободни места? Силве, страхотна блуза. Нали, харесва ли ти? Да, много. Радвам се. Купих си от магазина до нас. Искаш ли да те заведа? Да, може по-късно. Ето кафенце. Благодаря. Заповядай. Камен няма ли го? Не, вкъщи си е. Оправя си багажа, до вечера заминава в командировка във Варна. До вечера ли заминава? Да, так му купих билет. С въпросителни изречения се иска потвърждение или отрицание на казаното от говорещия. Харесва ли ти? Искаш ли да те заведа? До вечера ли заминава? Радо ми се обади от Англия. Виж ти, да не се е разделил с тамошната си приятелка. Да. Кани ме да му ида на гости. Какво ще кажеш? Не знам, Силве, сама трябва да решиш. На мен ми е любопитно ти какво мислиш по въпроса. Какво ти е мнението? Силве, щом веднъж вече те оставил и те излъгал, значи може да го направи пак. И аз така мисля. Добре, хайде да седнем в хола. С въпросителните изречения може да се поиска мнение от събеседника. Какво ще кажеш? Какво ти е мнението? Какво мислиш по въпроса? А Любен какво прави? Той замина вчера. Кога е заминал? Вчера? Вчера. Значи днес излизаме някъде по-женски. Къде? Наскоро отвориха един ресторант с италианска кухня. Ресторантът е близо. Колко близо? На съседната пряка. Добре, защото много ме боли крака. Добре, после можеш да останеш да спиш вкъщи. Жестоко. Да? Хайде отивам да се облека. Хайде. С въпросителното изречение може да се поиска уточнение на предходното изказване на събеседника. Той замина вчера. Кога е заминал? Ресторантът е близо. Колко близо? След час трябва да се плати билетът, а Камен никакъв го няма. Защо ли не се обажда? Къде ли ми е телефонът? Някой да не го откраднал. Кой ли може да го е взел? Не. Преди час говорих с Поли, после не съм излизала. Ето го. Я да звънна на Камен. Не вдига. С някои въпросителни изречения може да се изрази учудване, недоумение, без да се очаква отговор от събеседника. Къде ли ми е телефонът? Кой ли може да го е взел? Защо ли не се обажда? Колко часа тръгва Камен? В 8. Ти няма ли да го изпратиш? Предложих да го закарам с колата, но той отказа. Притеснявам се, че не се обажда. Ще звънне спокойно. Проблемът е, че билета трябва да се плати 1 час преди тръгване. Не чува ли? Не, явно не. Не се обажда. Хайде да тръгвам. Какво? Не се ли обажда? Не.
Някои въпросителни изречения могат да съдържат отрицание. Няма ли да го изпратиш? Не чува ли? Не се ли обажда? Ох, не вдига. Ще трябва да отида аз до офиса. Аз ще дойда с теб. Добре? Познаваш ли го този? Не, кой ли не го познава? Моят любим актьор. И моят също. Между другото, едно време събирах снимки на известни актьори. Това кой ли не го е правил, аз още си пазя албума вкъщи. Аз четох, че този бил болезнено амбициозен. Кой не иска да бъде първи? Нормално е. Всеки иска я. Обърнете внимание. С някои въпросителни по форма изречения може да се изрази твърдение за нещо. Кой ли не го познава? Това кой ли не го е правил? Кой не иска да бъде първи? Силве, аз съвсем забравих, че те боли крака. Нищо. Как нищо? Седни тук. Офиса на фирмата, ето там, след секунда се връща. Добре. Хайде. Къде да почиваме това лято? Кои са най-полезните храни? Как да живеем природосъобразно? Какво става? Какво ли? Отивам да платя билета. Намират името на Камен, а под неговото име името на онази Катя. Колежката му. Да, ще пътуват заедно. Стига де. Какво говориш? Видя ли сега? Кажи ми това на какво прилича? С някои въпросителни по форма изречения не се търси, а се предлага информация. Къде да почиваме това лято? Кои са най-полезните храни? Как да живеем природосъобразно? Някои въпросителни изречения имат емоционален характер и могат да изразят възклицание. Какво говориш? Това на какво прилича? Видя ли сега? Какво мислиш да правиш? Не знам ти какво мислиш. Първо успокой се, второ изчакай малко. Не мога да изчакам. Ти какво би направила? Чудя се. Чудиш се? Аз не се чудя. Смятам да вдигна скандал. Ще вдигнеш скандал? Да, отивам да си купя билет и аз заминавам до вечера. До вечера заминаваш? Да, хайде. Обърнете внимание. Въпрос може да се зададе и с съобщителни изречения с помощта на интонацията. Чудиш се? Ще вдигнеш скандал? До вечера заминаваш? Знаеш ли, изобщо не ме интересува. Ще се обадя по телефона и ще вдигна скандал. По-добре изчакай малко. Ето го звъни. Хайде вдигни де! Ало? Кажи. Да? Да? Чудесно. Ние с Силвето ще ходим на ресторант, ако искаш, ела и ти. Добре, чакаме те в парк. Хай. Какво става? Катя ще пътува вместо него. Слава Богу, видя ли? Силве, внимавай. В този урок видяхте. Колко е часът? Искаш ли да те заведа? Какво ще кажеш? Той замина вчера. Кога е заминал? Къде ли ми е телефонът? Няма ли да го изпратиш? Това кой ли не го е правил? Къде да почиваме това лято? Това на какво прилича? Чудиш се?